Мислям, ова е главният проект. Ова ти е много паметна инвестиция, мислям, я ти кажам най-от сърце. Мислям, дека оваа фабрика ќе направим за два месеца. Добро, добро. И тук така е глеба, да, има да се прават цевки челични, има да проплавиме цела Европа, я ти кажа. Не само цевки, сега е тренд до Европа, дво цевки да се правят. А мислиш цевки. Чифта? Чифта, има тук материал за дво цевки, има мой материал. Да, има погони, да се правим също да слушам. Дайте правим лица. Да. Вие гърци ги имате най-капиталните инвестиции в Македония. Да ти кажем най-сна. Мислам Скопия. Съм това най... Не съм Македония, Македония. Ние инвестираме в Поликастро, Киркис, Флорина. Добре, сега у Кавадърци сме. Кавадърци. Разбирам, значи не е само Скопия, него и Кавадърци. Не съм. Десно дава, десно. Пай сам да не падиш. Леви дай, леви. Работа, работа, е? Тени Нокен. От три смени, ова има да бъде завършено рекордно време. Съм твоя ми право, че добре пари Тамара. Браво, браво, браво. Ей, сега, пари се, пари тук се. Да ти имам цевката, да ти имам и хът. Е, не ми разбирай директ. Шо вика, шо вика? Директорът ще е. Шо вика? Да, но най-ме цев. Шо на гай си, бе? Ама види, вика дека сака да има секс с цевката. Взема да я начукам, я на цевката да я начукам. И ти е техничка от шок. Хайде ти е техничка да го видим, аз шо вика. Те цевката да стане цевката. И после вика дека сака да има секс с другия слой, шо му колегата. Взема да я начукам, я на цевката. А вика дека сака да има секс с генералният. Па со жена му на генералниот. Мачер него и аз. Па со сестра му на комерцијалниот. Шо гледаш ти, бе, като ти тебе тамо... Па со жена му на главниот архитект. Да ти има все, са много да ни остави да ти... Вика дека сака да има се, че чори со цела фабрика. Со сето време. Шо гледаш ти, бе? Шо вика? Шо вика? Да ви тебе тамо ти го не чукам. Вика дека си много убав човек. Свабо, како се вика? Како се вика? Цацко. И в Христо, Христо Цацко. В Христо.